Всичко е готово за старта. Ето го и него. Един срещу друг отборите на МФК Булгари. И този на Тератрак. МФК Булгари търси победа на всяка цена. След само една спечелена точка. Работени от менеджера си Десислав Нанков. Тератрак също трябва да бъде внимателен. Губиха и спечелиха един двубой. Ако днес печелят със сигурност ще си гарантират продължаването към директните елиминации. Доста по-ниска среда възраст според мен за състава на Тератрак. Разбира се, да нищо не значи за крайния резултат. Много опит има в редиците си. МФК Булгари казва наистина турнирен отбор, когато се мобилизира на максимум в търсенето така на крайната цел, когато така в пълен състав са изключително неприятен съперник, дори днес може би днес и изобщо на турнира са един от отборите с къса резервна скамейка. Да видим дали това ще се покаже пак в някаква степен за черните. Отбора, който на турнира само кофрита, организиран отново от БАН в София, стигна до сребърните медали. Ще смени екипа си вратарят на Тератрак, защото съвпада с така фланелки и изобщо екипировката на противника, за да няма проблеми в организацията на мача и да могат да се различават добре футболистите на двата отбора. В оранжево бе пременен на стража на Тератрак. Сега ще ви изчета и стартовите състави на двата отбора. Започна иначе срещата. За отбора на МФК Булгари с 11 номер капитана Десислав Танков, с 19 Йордан Караканов, с 37 Иван Михайлов, с 9 Росен Токаров, първи номер вратар Вангел Яков, с 12 номер Сени Тираков, другия вратар на МФК Булгари, с 7 номер Юлиан Спасов, с 41 номер Даниел Николов, 77 номер Ивайло Иванов Кантона и 33 номер Панталей Панталей. Цели 4 футболисти повече имат в състава си. Тератрак Велико Търново. За тях са 14 номер Тихомир Тодоров, с 12 номер вратаря на Анатолий Гугов, с 13 номер капитана Ростен Ванков, с 6 номер Илиан Илиев, с 10 номер Мартин Иванов. Тихомир Трифонов е с номер 1. Вратаря Пакет Иван Христов. Това е другия вратар на Тератрак. За 7 номер Петър Петров, с номер 0 Томир Тодоров, с 4 номер Николай Андреев, с 5 номер Георги Колев, с 9 Илиан Димитров, с 8 Джихан Кемил и последен в селекцията е Петко Петков. Семенина на един от съдиите на турнира Шампионска лига 2020 в Несепър. Реканов отърна сега топката. Не се разбраха изобщо добре в организацията на тази атака. Футболистите в черно. Теси Нанков с добра намеса. Корно после след хубавия изстрел на номер 10 от отбор на Тератрак Велико Търново Мартин Иванов. Но той и изпълнява. Даниел Николов добре е застанал. Блокира този изстрел. Разиграят сега топката. Тератрак. Тератрак.
там доста се игра при преврата възможност на отбора на Теренак. Данил Николов може да причини сериозни проблеми на противниковия отбор. Леко пострада дори номер 45 от състава на ФК Булгари. Вали вам в Кантонана, сигурно избива в тъч. Бързо работят в обработката футболистите на Велико Търновци. Някаква пресен ефект Булгари. Нарушение на Ивайло Иванов, може да повярва. Ивайло Иванов, много борбен винаги на 1000% се раздава. Много така вместен в матчовете. Шанс наистина да има и кошета, доколкото видях Николай Андреев стреля от средна дистанция, корнер ще последва за Велико Търново. Тератракта владее повече топката в тези начални минути на срещата. Какво се случи там? Някакво единоборство, при което удар, мисля, че в лицето получи Ивайло Иванов. Чухме вика. Със сигурност не е било нарочно. Топката дори би трябвало да бъде върната за на отбора на Тератракт. Не, очевидно. Имал все пак нарушение. Мислех, че рефера просто спря топката, за да се окаже помощ на падналия Кантона. Каляканов, Данил Николов, Юли Спасов извършва нарушение, след като закъсня за тази топка. Ивайло Иванов пак падна на земята и ето, че резултата е открит по най-елементарния начин. Допускат гола футболистите на МФК Булгари. Увисна там Кантона, паднали, спънали се, какво се случи, но до момента не се справя толкова добре в дефанзивен план. 1-0 за състава на Тератракт е вече резултата. Голмайсторът е номер 9 от отбора на Велико Търново, а именно Илиан Димитров, централният нападател на Тератракт, успя да се разпише. Ивайло Иванов сега се опитва да, така, да помогне да върне състава си в матча. Доста здраво стъпи при това единоборство. Дай сега! Уникален завършващ удар иначе на Илиан Димитров. Вангел Яков, който в този матч пази, не успя изобщо да реагира. Арсений Сираков беше вратар сутринта. Мисля, че има и някакъв физически проблем с Сираков. Видях, че изобщо не се запътва да участва в този двубой. Перфектно начало за Велико Търново. Фаул срещу Юлиан, на Юлиан Спасов, извинявам се. Отсъди рефера. Даниел Николов, сега Каляканов. Има Тоджаров отдясно, играе с него. И резултата е изравнена. Наистина перфектна контра. Тоджаров се разписва, леко чукна топката, докосва тя вратаря, но въпреки това влезе във вратата. Каляканов с перфектен пас
От мястото, където стоя, бях точно до Каликанов и изглеждаше перфектно да се играе именно с Тоджаров. Класен футболист като Каликанов не може да пропусне този факт. И след перфектния му извеждащ пас, резултата е изравнен. Няма да се даде без бой отбора на МФК Булгари. Каликанов отново, пак има Тоджаров в ляво. Играе сам Каликанов, проби, няма да успее да центрира обаче. Топка влезе на терена, спря за секунда мача. Тератракт се разиграва в своето наказателно поле, притиснат от съперника. Тоджаров успя да избие топката в тъч. Юлиан Спасов и от него се очаква много. Способен е на уникални неща нападателя. Ето сега перфектен пас и Вайло Иванов стреля в стража на съперника. Отличен извеждащ пас на Юлиан Спасов. Нарушение иска Илиан Димитров. Претендираше Илиан Димитров за фаул преди малко. Няма такъв обаче. Тоджаров добре отклони към Ивайло Иванов с мъка. Хвана топката номер 77, но все пак отправи удар. Тоджаров овладя. Надскочен там Юлиан Спасов. Добре успя да натисне топката Тоджаров, автора на гола. Тя отиваше точно към вратата. Отби се обаче от защитник на Тератракт и корнер в крайна сметка. Шут на боца от Каликанов и още едно спасяване. Силни минути за отбора на МФК Булгари. Висока е топката тук за Ивайло Иванов. Нарушение. Николов го извърши. Извинява се сега на колега от другия отбор. Юлиан Спасов добре застава и блокира удара тук. Наистина много равностойна група беше тази, в която отпаднаха и Булгари и Тератракт. Ale.
Още едно нарушение. И жълт картон. Ивайло Иванов получава официално предупреждение. След грубия фаул срещу голмайстора Илиан Димитров. Шут в аут. Тайм-аут ще имам. Една минута почивка. Резултата се още 1-0. Изключително равностойни отбори. Тук характера и желанието за победа ще са ключови. Другия матч няма голове. ФК Мастил и ФК Сокол 0-0. И ако така завърши двубой, ще се съберат по 4 точки и двата състава. Толкова ще има и Тератрак. Ще трябва да се проверява наистина какво ще се случи в тази група. Шанс сега за Веселинов. Също извинявам се, това е Панталеев. Играе с тениска с името Веселинов. Но това е Панталеев. Каляканов. Авантаж е пуснат тук от рефера. Тератракт с постепенна атака. Превзеха центъра. Бе играно с номер 9. Голмайстора на Тератракт. Илиан Димитров е един от най-активните от началото на матча. Доста скорост играят в атаките си Тератракт. Тератракт отново с топката. След импулса при изравнителния гол на МФК Булгари, пак Тератракт сякаш обладяха действията на терена. И двата тима не искат да предприемат излишни рискове, пак казвам. Развитието на мачовете обаче не е добре за МФК Булгарите. Трябва да гонят задължителна победа, за да има шанс. Играй!
Десинанков пробва с едно подаване към Юли Спасов. Спасов чисто от нея. Пак Спасов. Излага един съперник, после обаче не успя да си намести топката за удар. Тръгна да се играе матча. Това беше жълт картон за Десислав Нанков за реплики срещу футболист на съперника. Росен Тоджаров се връща в игра. Трябва да се успокои Деси Нанков. Ивал Иванов вече може да влиза в игра пък. Вече два жълти картона за МФК Булгари. Никак не са спокойните, нормално. Не върви матча по перфектния за тях начин. Изравниха, но ще трябва да търсят и пълна победа. Тоджаров! Чиста ситуация за Росен Тоджаров. Много добре успява той да застане, да запази топката. Бързо изпълнен тъч и 2-1 в полза на Тератракт. Отново заспа отбраната, никакво движение за МФК Булгари тук при гола. Трябваше доста по-бързо да се ориентират в ситуацията при изпълнението на тъча. 2-1 за Тератракт Велико Търново, които се виждат все по-близо до елиминациите. Наистина перфектно изпълнен тук този тъч. Би го сравнил с корнера на Ливърпул срещу Барселона през миналия сезон. По-миналия всъщност вече, но какво да кажем, отбора на МФК Булгари отново в ролята на изоставащ в резултата. Голмайстор Георги Колев. Някак липсва свежест в състава на Булгари, може би именно заради по-късата скамейка. Чиста игра тук пак на Колев. Именно за реплики срещу него бе санкциониран и Десислав Нанков. Още един сблъсък там. Тоджаров може би удари съперник без да иска. С рамо без да иска удари противника. Росен Тоджаров малко по-висок е. Така че случват се такива неща в много важни, такива подобни важни мачове, единоборства. Може би ще има намеса и на лекарския екип. Матчът иначе продължава. Колев съвсем близо остана до топката. Георги Колев, автора на втория гол за Тератракт. Росен Тоджаров сега. Росен Тоджаров между куп футболисти.
логично бе накрая да му отнемат топката. Отново Георги Колев. Сега влетя в наказателното поле. Корнер ще последва. Още веднъж много опасна ситуация пред вратата на МФК Булгари. Много нерви тук. Не видим на кого. Може в някакъв момент да му стане прекалено емоционално. Със сигурност реферите няма да толерират изблици на нерви и обиди. Още едно нарушение. Авантаж е пуснат за сега. Илиан Спасов се изнерви доста. Лошо го удариха там. Илиан Спасов получава жълт картон за изританата топка и нервите, които показа там. Точно при секунди ви говорех, че реферите имат нулева търпимост и така трябва да бъде към подобни изпълнения. Дошли сме да играем футбол тук. Трети картон за отбора на МФК Булгари. Десислав Нанков може да се върне вече в игра. Грубичък беше фаула наистина, но и такава реакция е напълно излишна. Спокойно тук за Вангел Яков, справиха се футболистите в черно. Но още един шанс. Вало Иванов на пътя на топката. Ако не друго, МФК Булгари поне иска да покаже, че не се е предал. Да, не върви играта толкова добре за тях. Но ще се борят до последно черните. Даниел Николов, Йордан Калеканов сега. Хубав удар на Калеканов, попадаше точно в целта. Този шут обаче на Деси Нанков е доста далеч от истината. Не успя да натисне топката той. Бора на ФК Сокол пък повежда на ФК Мастил. Сокол при успех така в последния матч също ще се промъкне напред при сегашното разпределение на резултатите. Тера Трак и ФК Сокол продължават към директните елиминации. Разбира се, по един гол е предината и на и двата матча, така че рано да правим сметки. След малко предполагам ще бъде сложен край и на първата част. Доста изнервен матч, може би един от най-изнервените така от телевизионното предаване. Росен Ванков получи жълт картон с Юли Спасов. При инцидента с Юли Спасов. Това беше и всичко за първата част. Много протести, много коментари от отбора на МФК Булгари. Със сигурност са ядосани от това, че губят в резултата. С тези картони ще има още по-трудно втората част, така и тримата футболисти ще трябва да внимават, да не бъдат изгонени. Вайло Иванов сега също смята, че
футболистите в черно са били ощетени по някакъв начин. Лично на мен това не ми се вижда много правдоподобно. Първи терен, резултатът на полувремето между съставите на МФК Булгари и Тератрак е 0-1-2. Росен Тоджаров вкара за МФК Булгари, докато за съперника отбелязаха Илиан Димитров и Георги Колев. 2-0 срещу Мастило Кърджали. Вече 2-0 за ФК Сокол. Много сигурно отбора от Русе тръгва към елиминациите. Най-вероятно ще съберат 6 точки. Говорихме си с тяхното ръководство преди началото на срещата. И бяха убедени, че ще победят съперника си. Свършихме лица с разправиите и коментарите, да видим ще играем ли футбол през втората част. Разбира се, това е част от играта. Много, много емоционални са МФК Булгари. Да видим тази ярост, тази спортна злоба, дали ще им помогнат през втората част да направят впечатляващ обрат. Каляканов готов да поднови играта. При развоя на другия терен, ако отбора на МФК Булгари успее да победи, ще се промъкне до следващата фаза. Това, разбира се, както казахме, напълно условно. Заслужено до момента в резултата води именно Тератрак. Дани Николов. Каляканов там на десния фланг. Пак Даниил Николов. Там приключи тази акция на играчите на МФК Булгари. Какво се случи тук? Не е гол това. Топката оплете мрежата от външната страна. Вангел Яков трябва да остане, да остави топката в игра. Прави го. Игра с Пантелей Пантелеев. Поредната атака за МФК Булгари. Каляканов, има Ивал Иванов от дясно. Ей,
малко безредици и в отбраната и изобщо наказателното поле на Тератракт. Вратаря се опитва така да ги мотивира. Ето го обаче изравнителния гол. Пантелей Пантелеев прави 2-2, след като споменах преди 10 секунди, че не са достатъчно добре подредени и концентрирани футболистите на Тератракт. Резултата е изравнен. Още един гол трябва само на МФК Булгари, за да поведат в резултата. Още един тайм-аут, в който двата тима да така да измислят каква ще е стратегията до края. Със сигурност трябва спокойствие на отбора на МФК Булгари. Прекалено са изнервени в търсенето така на победата на най-после един положителен резултат. Много тежко върви за тях турнира до момента. Все още обаче държат съдбата си горе-долу в своите ръце предвид развитието на другия матч. Тази важна спечелена точка вчера може да бъде наистина от ключово значение. Още едно нарушение. Два на нула остава предината на ФК Сокол срещу ФК Мастило. Към този момент все още е Тератракт е отбора, който би се класирал напред. Юли Спасов добре застава там на пътя на топката. Даниил Николов с отлична игра в отбрана. Там Панталеев може дори да си спре топката. Сега колко хладнокръвно Даниил Николов игра с вратаря си Ивангел Яков. Не е точен този пас за Караканов. Бе хванат крачка техничаря. Тръгват напред Тератракт. Ивало Иванов на фланга. Ще стигне ли първи до топката? Прави го. Извоюва си тъч там. Изстрелът е покрай вратата. Казахме малко в положението от началото на двубоя. И двата тима е така предпазливи и внимаващи да не допуснат някоя фатална грешка. Времето за момента работи обаче за отбора на Тератракт. Георги Колев тук пробва интересен пас.
Даниел Николов ще се върже, което ще забави малко подобрението на играта. Готов е всъщност номер 45, важния футболист в отбранителния вал на МФК Булгари. Изнесоха тук топката по нелош начин. Юли Спасов. Голяма битка. Юли Спасов задържа топката. И нарушение срещу Юлиан Спасов. Илиан Илиев го фаулира. Нямаше какво друго да направи бранителя. В много добра позиция излизаше Спасов, ако не бе спрян с футболни или не футболни приеми. Даниел Николов центрира. Не лоша идея там. Има отново смут в отбраната на Тератракт. Тератракт така не е толкова сигурен вече след втория гол на МФК Булгари. Виждат се пропуквания в отбрана със сигурност. Ивало Иванов. Мангел Яков. Доста остричък беше паса от Ивало Иванов към Туна. Бе оцелен стопката Юлиан Спасов, но какъв пас даде само за Росен Тоджаров, който се разписва. Големия герой изобщо на целия турнир за отбора на МФК Булгари. Росен Тоджаров, като по чудо топката стигна до него, самопожертва се там Юлиан Спасов. Каква асистенция само за един от най-техничните играчи на МФК Булгари. Застана и за цяло блокира топката, която после стигна до Росен Тоджаров. С голяма мъка, но пък и с много желание и себераздаване, отбора на МФК Булгари се приближава до класирането в следващата фаза. Още един пробив този път на Ивало Иванов Кантона. Като в нокдаун са футболистите на Тератракт след това попадение. Калеканов. Ивало Иванов има пространство. Отново Тоджаров не успя да повтори това, което направи по-малко, но няма, по-рано, но няма кой да му се сърди. Наистина уникална е драмата през второто полувреме. Двата тима дават всичко от себе си. Вече в ролята на изоставащ Тератракт трябва да търси гол. Виждате какви нерви и каква емоция. Изключително притеснени отбора от Велико Търново, след като така спокойно водеха. Там приключи всичко за МФК Булгари. Ето това е игра на сигурно. Допка, която наистина прелетя може би 60-70 метра. 14 минути, около 14 минути до края на срещата. Ролите размерени. Тератракт сега трябва да тръгне да търси попадение. Мисля, че ако Сокол спечели матча в другия матч в групата, един хикс ще стигне на Тератракт, за да се промъкне напред. Могат ли сега да покажат стабилност в защита на МФК Булгари? Пазете се с оградата, момчета! О, една интересна атака. Вангел Яков дава всичко от себе си тук и спасява своя отбор.
Добре застана, първо блокира топката, после я лови. Калеканов. Юлиан Спасов. Там за къде е бърза Юлиан Спасов, а неговият им си свърши работата. Отново Юлиан Спасов. Блокиране тук. Футболиста в черно, Юлиан Спасов е на земята. Неслав Нанков се е върнал в игра. Даниел Николов, между другото, така изключителна работа днес за него в защита. Особено през втората част е... Е железен просто бранителя. Толкова много топки обра. Толкова много пусна на вратаря си с глава. Съвсем спокойно Вангел Яков и той явно имат наистина така перфектна връзка помежду си. Изключително добре се разбират. А МФК България е пример, че никога не трябва да се предаваш и трябва да гониш винаги до последно целта си. Въпреки късата скамейка, въпреки така лошото стечение и на трите мача, в които участваха футболистите на черните, те така успяха да обърнат поне за сега резултата и са много близко до класиране в следващата фаза. Илиан Спасов тероризиран доста от бранителите на съперника. Тайм-аут за отбора на Тератракт. Не видим какво се случва в другата среща от групата. Не се е чувало нещо особено от трети терен. Предполагам, че голове няма. Тератракта доста изнервени. След като допуснаха да бъдат обърнати, ФК Сокол, да, все още води с 2-0 на ФК Масило. Не се случва тук. Тератракт в атака. Илиан Димитров по левия фланг. Справиха се с дружни усилия черните. Деси Нанков няма никакви сили вече. Ясно!
Николов избива в тъч. Тератрак се опитва да осъществи някакъв натиск. Фекасокол пък почти сигурно ще спечели групата и то са 7 точки. Греда, какъв пропуск само сега за футболистите на Тератрак. Толкова близо бяха до това да изравнят резултата. Най-чистото положение за тях от доста време насам. Росен Тоджаров. Няма да бъде оценено нищо тук. И аз мисля, че беше единоборство, при което Тоджаров дори игра с топката. Леканов претендира за дуспа. Нормално е. Правит емоциите и наистина равностойния матч. Фека Мастило връща един гол за срещу Фека Сокол. Да видим Мастило ще успее ли да вземе точка. Може да обърка плановете на МФК Булгари така. Дата тима тогава ще съберат по 4 точки. В директния матч Мастило се наложи срещу черните. До края ще е изключително драматично и интересно. Нито един от четирите отбора, с изключение, разбира се, на Фека Сокол, които почти сигурно се класират, не знае какво ще се случи. Проблем за Росен Тоджаров. Там съвсем малко остава до края на мачовете, по няколко минутки и в двата двубоя. Илиан Спасов. Колев сега. Даниел Николов има Каляканов в дясно. Играе именно с Каляканов. Могат ли да изнесат топката и да направят контра? Играчите на Тератрак. Ивайло Иванов може да успокои играта и го прави. Връща назад. Отново Каляканов. Даниел Николов, ето това е наистина обигран отбор МФК Булгари. Страхотно заставане на Ивайло Иванов. Финален штурм на Тератрак. Няма гол тук. Юлиан Спасов. Спечели си тъч Юлиан Спасов. Илиан Димитров. Изпреварен от Вангел Яков. Нарушение на Ивайло Иванов. Посегна, имаше абсолютен фаул на Ивайло Иванов. Ще удържи ли на натиска отбора на МФК Булгари? Наистина много драматична развръзка на тази група. Проблем там за Каляканов. Бе оцелен в главата с топката. Ще има продължение със сигурност. Доста пъти бе спирана играта. Малко по-късно чакаме развръзката и на още една много интересна група.
тази, където са отборите на Лефинс, КЦМ 2000 груп и Милки груп Био. И Пещера Галата е още една града. Толкова хубав удар. Какъв мал шанс наистина. Още един. Това ще бъде ли гол? Е, това не е завярване. Наистина, изобщо не е завярване. Какъв пропуск само. Две гради. Втората наистина беше от непосредствена близост. Някак си не успяха да си повярват. Тератрак тук. Но това може би е пропуска на сезона. Илиан Илиев. Вече виждах, смятах, че топката влиза във вратата. Сблъсък там между двама играчи. Много нервен матч. Много здрав. Дано да оцелее. Който продължи да оцелее така чисто селекционно. Да няма футболисти, които да отпаднат за следващите двубои. Ще се измъкне ли през иглени уши към следващата фаза МФК Булгари. Тератрак вече хвърли всичко напред. Един от полевите им футболисти застана като вратар с идеята да разиграва топката. Ивайло Иванов избива в тъч. Продължава така финалния натиск на Тератрак. Топката излиза в аут. Малко време е да си починат двата състава. Две минути продължение. Топката лети навсякъде, май само на терена, обаче не се задържа. Нормално играят да запазят резултата. МФК Булгари, топката е за тях. Двоен рикошет се получи. Изпреварен Юлиан Спасов, но все пак тъч за МФК Булгари. На трети терен матча мисля, че свърши. Така че Булгари още една идея по-близо до следващата фаза. Още един пропуск. Така, много хубаво центриране. И странен удар там на Илиан Димитров. Няма защо му се сърдим, разбира се. Изпуснаха отбора на Тератрак в края. Наистина изпуснаха изключителни положения. Включително случая с двете гради. Сигурност ще го коментират след края на срещата. Продължава играта. Авантаж беше пуснат тук. Последни надежди за Тератракт. Ще има ли последно центриране, последна атака? Игра с ръка на вратаря. Това е и края на матча. Добутаха наистина до следващата фаза играчите на МФК Булгари. Много трудно им беше и в трите срещи. Много усилия хвърлиха, раздадоха се на максимум. Виждате, Йордан Калеканов пада на земята. Може би има проблем с бедрото, дано да е наред всичко с него. Те първа ги чакат тежки мачове футболистите на МФК Булгари. Арсений Сираков също мисля, че е с травма. Уникален матч, уникална развръзка.
наистина магията на Шампионска лига е с нас. В тези двубои си проличава вече в крайните от груповата фаза. На какво са способни отборите, дават всичко от себе си в търсене на място в елиминациите. МФК Българи наистина мога да кажа чисто с характер, с желание, с това, че не се предаде, успя да си заслужи класирането напред. Така че заедно с Фека Сокол те ще продължат от тази група. Те първа пък излизат някои от фаворитите тук да гледаме поредния матч на живо. Още два матча в програмата на BOM BTV Live.